Поглеждаме сега към първата седмица от работата на депутатите. Има такъв народ, е партията, която успя да развърже възела, който отново се беше оформил около избора за председател на парламента. Юристът Рая Назарян от ГЕРБ застана начало на Народното събрание с подкрепата на ГЕРБ, ДПС и ИТН. Въпреки това, партията на Слави Трифонов не възнамеряват да подкрепят правителство с мандат на първите две партии. В студиото е депутатът Станислав Балабанов. Добре дошли, господин Балабанов. Здравейте. Спасители ли се оказахте на 50-тото народно събрание или предатели? Вече ви определиха за такива. Подкрепили сте ГЕРБ и ДПС. Оказахме се най-разумните в началото на този 50-ти парламент. Един път завинаги нека да изключим определенията, защото да използват фалшиви опорки тези, които доскоро управляваха и наистина са предатели към българското общество ППДБ. Но вие сте царе на определенията, да го... само да вметна. Вие сте когато... най-добри в епитетите. Да, съгласен добре съм, се справяте и когато се срещу вас не ви харесват много. Напротив, когато има смисъл и когато има достатъчно фактология, разбира се, че бораем с епитети и определения. Когато обаче има достатъчно фактология в обратна посока, нека да видим каква е тя. Има такъв народ, подкрепи избирането на председател на парламента, за да може въобще парламента да заработи. В противен случай, ако нарочно всеки си отстояваше до последно кандидатите, примерно нашия кандидат не събра нито предния ден подкрепа, нито на следващия ден подкрепа. Ако продължавахме да залагаме на него, другите партии да си бяха залагали на техните кандидати, щяхме да изпадне в едно безвреме и обществото за пореден път щеше да се каже следното. След 6 избора, за какво ви вкарваме в това народно събрание, като то дори не може да стартира? То ние дори... отдавна си го казахме и си зададахме този въпрос, за това има 34% избирателна активност. Сега ли щеше да ви изненада, ако беше продължила тази агония още няколко дни? На кому е нужно? Тук задавам следния въпрос. Може би трябваше обществото да се увери, че няма друг ход. Критиките към вас от страна на Продължаваме промяната Демократична България са, че вие всъщност сте избрали следващия служебен премиер на страната в лицето на госпожа Назарян, тъй като тя е от ГЕРБ и по този начин вие спомагате евентуални предстоящи избори. Така ли е? Дайте сега да почнем тогава от начало, за да става ясно на вашите зрители и на всички, които гледат това предаване. Първо, заради Продължаваме промяната Демократична България и главно заради този, когото освободихме с удоволствие вчера от парламента Христо Иванов, се промени по най-вредния начин българската конституция. Българската конституция с тези вредни промени допусна възможността служебните кабинети да бъдат тясно партийни и тясно зависими. Допусна сливането на властите, което според нас е огромен проблем в тази ситуация. В момента Продължаваме промяната Демократична България да хвърлят боб и да се правят на оракули е меко казано скандално, защото те са виновни служебните кабинети в България в момента да изглеждат по този начин. Ами, трябва да ви поправя, не са само те виновни. ГЕРБ и ДПС също подкрепиха тези промени. Така де. Очевидно, съгласен виновните. Съм вие пък влизате и гласувате евентуален следващен председател на така. Да, министър-председател от ГЕРБ. Ма това са спекулации абсолютни в момента. Отново хвърляме боб в това студио. Ние гласувахме парламента да стартира работа. Ние не гласуваме за конкретна политическа формация. И сега, за да ви събера още фактология по темата, ще ви кажа следното. Предишният парламент, 49-тия парламент, има такъв народ, още в началото, отново подкрепи кандидата на първата политическа сила, който се казва Росен Желязков, за председател на парламента. Тогава подкрепа изразиха и Продължаваме промяната Демократична България. Разликата беше, че Има такъв народ отново не влезе в управление с ГЕРБ и ДПС, докато Продължаваме промяната Демократична България влязоха. В 48-я парламент, спомнете си взривената обстановка и Вежди Рашидов, който изглеждаше нелепо от трибуната, се опитваше да води парада в някаква посока, за да има въобще тогава парламент, идеята за временен председател дойде по номинация от страна на Корнелия Нинова. Така че в такава политическа криза, в която е изпаднала държавата, Има такъв народ постъпи държавнически и отговорно. Вие заменихте Корнелия Нинова в 50-тото народно събрание. Ние, бяхте мъдрите, ние които... внесохме разума в 50-тия парламент, отпушвайки конституционната процедура и въобще работата на този парламент. В противен случай, забележете, ако нямаше избран председател и още седмици наред си биехме кой кого и по какъв начин да бъде избран, за да може парламента да стартира, дори не може да се отиде на предсрочни избори. Така че, за да не харчим парите на българските данъкоплатци, те да не изпитват отвращение от тези, които са ги пратили да ги представляват в този парламент,
Има такъв народ отпуши тази процедура, за да може в момента конституционните мандати да стартират, всичко по конституция да се развива спрямо тайминга на президента и има такъв народ да достигне по възможност идеята си. А именно, ако президентът прецени и избере на кого да връчи третия мандат, искаме и имаме желанието да го връчи на нас, за да можем да отворим възможността за излизане от политическата криза под формата на експертно правителство. Забележете, нека да стане ясно отново, защото аз повтарям, имам чувството, че много хора се опитват, те знаят какво им говоря в очите, но се опитват, че да не го разберат нарочно, като ретранслатор към някакви определени групи. Има такъв народ. Няма да подкрепи първия мандат на ГЕРБ. Има такъв народ. Няма да подкрепи втория мандат на ДПС. В заключение по тази тема, има такъв народ, няма по никакъв начин да предаде 125 000 българи, които ни подкрепиха. За разлика от сглобката, некоалицията и унизителната ситуация, в която бяха поставени настоящата опозиция в кавички, да се заявява ППДБ, които при първата възможност в 49-тия парламент направиха най-отвратителното правителство, което помним в последните години. Съдебната реформа, обаче промяната в Конституцията. Имаше е. Ясна цел. А вие в резултата от целта каква е? Ще разберем от Конституционния съд. Очевидно вече има вътрешна информация. Някой каза в края на този месец ще има решение. Други пък каза в края на другия. Зависим партиен кабинет на ГЕРБ. Под формата на служебен. Това е резултат от съдебната система. Още един резултат ще ви дам, защото си говорим свободно. Главният прокурор на Христо Иванов е същия като онзи, заради когото бяха пълни пощалите. Знаете ли какъв е резултат от съдебната му система? На то, който нямаше един ден трудов стаж в парламента. Резултатът от съдебната му система е, че прокуратурата прекрати всички дела по отношение на Барселона гейт и шкафчетата с пачки и кючета на този, срещу когото площадите бяха пълни. Как може да си правим, че това не се е случило и как може същите тия в момента да ми играят ролята на морален стожер? Напротив... И в случай те казват, че не е завършена реформата в цялост. Тя не е започвала. Не е прият закона за съдебната власт, който трябва да регулира всички тези промени. Знаете ли кое завърши по отношение на съдебната реформа? Кое? Закри си спецсъда и спецпрокуратурата. Знаете това беше ли, малко преди това. Бъде. Точно така е. Благодарение на кого, знаете? На вас. Не има такъв народ. Това е... И на натиска, който идваше от Европа, всъщност. Така и от... На волята на една политическа партия, която продължава да се казва, има такъв народ. Това е видимия резултат от съдебната реформа. Една малка част, но видима с крайен резултат. Всичко останало беше през призмата идеята да бъде превърната в бухалка, да вземем институциите от ГЕРБ, превърнати в бухалки, да ги обновим в нови бухалки в ръцете на едни псевдолиберали, които гледам по телевизията от Одея и си чудя как е възможно да гледам такива материали преди малко излъчени по телевизията. Не искахте да има определение и не искахте да се говори така. Никога не съм определил. Аз мога да използвам крайно определение, но не мога да се позволя. Да, не дейте, не го правете. Дали да влезем по същество? Казвате, че предишната коалиция, управляваща държавата, не е имала конкретна цел за вас съдебната реформа и очевидно промените в Конституцията не са достатъчна цел. Каква обаче е целта на едно служебно правителство, което може, не едно правителство, извиняйте, експертно, което иска да предложи, има такъв народ? Какво ще стои в основата за създаването на това правителство? Пак ли Шенген и еврозоната, защото вече, повярвайте ми, колкото и да го говорите, нали, някак си малко омръзна, нещо по-конкретно, което да си представим. Има много конкретика в идеите ни, в политиките. Ще ви помоля да ни споделите. И ще бъда ясно и конкретен по темите. За разлика от всички други до сега коалиционни споразумения, всякакви такива видови некоалиционни споразумения с подписите на Пеевски, Кирил Петков и Бойко Борисов, нашата идея, ако се стигне до експертен кабинет, цялата програма за политики да бъде фиксирана с срокове за изпълнение. Какво имам предвид? Предоговарянето на зелената сделка, ето един от основните проблеми на България. Не зависи от вас. Така ли? Да. Зависи от волята на българското правителство да не допусне тецовете да затворят. Защото волята на предишната сглобка затваряше тецовете. На Европейския съвет председател си премиер, който е способен, премиер извършен от вас, който е способен да отиде в Европа и така да тропне с кръче. Кой? Кажете, кого си представяте? Като стигне до там, ще ви разберете неговото име. Представям си, да, защото той ще защитава волята на българските граждани. Не го видяхме. Кого? Защото вие видяхте фундаментално фалшивата фасада на задколесното управление на ГЕРБ и ДПС под формата на един псевдоакадемик. Вие това видяхте в продължение на една година. Защо псевдоакадемик? Така наречения ротационен. Академик Денков е...
Защото стана... Реален академик. От кога? Ако сте чели биографията му, ще разберете, че той стана академик, докато беше служебен министър. Но това е друга тема. Таймингът така е съвпаднало, но това таймингът, означава, че някой таймингът, оспорва академичното звание. Таймингът показа, че когато протестираха земеделците в предходния парламент в уния големи протести, таймингът показа, че академик Денков чинно си записваше на тия срещи всичко, което по тайминг му съобщаваше Делян Пеевски. Така изглеждаше министър-председателят ни, който е ротационен и това е адски унизително. Затова ви казвам, че бъдещия министър-председател на първо място трябва да защитава българския национален интерес. Той касае 30 000 български семейства, които предстоеше да останат без работа. За нас в такава ситуация, разбира се, един ден, когато България е готова, ще си стигне до този зелен преход. Сега не е готова. Тецовете трябва да продължат да работят. Ще ви кажа по тайминга на ротационния министър-председател какъв план имаш. Вие не знаете, че никой не спира тецовете да работят. Просто квотите са много скъпи. Ще ги примахнем квотите. Не, не можете да ги примахнем. Напротив, можем. Трябва да отидете в Брюксел. Ще идем където трябва. И да премахне. Това е доста невъзможно. Ще идем където трябва. И една партия не може да го постигне. Напротив, между другото, на разговорите миналия ден, в които бяхме поканени от първата политическа сила и се отзовахме, точно тази тема беше коментирана. И беше предложено точно тези квоти да бъдат премахнати, за да могат да се... Вие можете много да си го предлагате. Въпросът е, че в Европейския съвет трябва мнозинство. В тази програма, която ние ще опишем и ще запишем, ще има срокове. Тогава ще ни съдите. Като пише срещу срока месец, еди кой си дата, еди коя си и време, в което да се случи, тогава ще кажете, вие що не го изпълнявате това нещо? Добре. Тогава това случай ще се... обаче, че третия и мандат... И само да допълня нещо, че сега се сещам. Като опозиция в парламента разкрихме, що искат да затворят тецовете. Не по идея на Брюксел. Знаете ли какво се оказа? Румен Радев, но не българският президент, а бившият министър на енергетиката от ППДБ, участваше в проект за няколко милиарда, така наречения B-Line, проект за водородна енергия. Когато аз поисках през парламента с моите сътрудници и колеги от парламентарната група да видим на чии терени този проект ще се изгради, се оказа, че единствените терени, на които са искали да го изградат, са терените на в момента на работещите тецове. Така че за мен много по-важни са 30 000 българи, отколко 30 бъдещи милиардери, които ние спряхме. Добре. Сега обаче по същество. И много други политики, не знам дали имаме време. Не, нямаме. Много малко остана. Искам да разгледаме една друга хипотеза, в която вие предполагам, че като градивна опозиция и отговорна партия сте, може би сте обсъждали вече помежду си, а именно, ако не стигне във вас третия мандат, ако президента Радев прецени, че тъй като Продължаваме промяната, Демократична България са по-опитната партия, която вече два пъти успява в много трудна ситуация да се стави правителство и реши да даде мандата на тях. Вие готови ли сте да ги подкрепите? За сега сте казали само, че няма да подкрепите ГЕРБ и ДПС, но Продължаваме промяната. Това е хипотеза и ще ви кажа защо. Първо се съмнявам президента въобще да избере тази партия, при положение, че президентът направи две знакови неща. Първо, ето аз не съм си позволявал да използвам определение, но президентът си позволи, нарече ги шарлатани. Пък той ги създаде на времето, ако помните хронологичния ред на нещата. И второ, привърчването на мандата в началото на 49-тия парламент. Спомняте ли си, когато той дори привърчването на мандата каза, че ако му беше позволявала Конституцията, щеше да се откаже да им го връчи още тогава. Така че съмнявам да направи тази стъпка, но аз мога да ви кажа едно сигурно нещо. Понеже тези хора са жадни за власт, говоря ППДБ под всякаква форма. Дори да бъде връчен такъв мандат, аз предполагам какви ще им бъдат кандидатите. Тоест, те ще върват към по-политическо правителство с такъв финансов министър, като Асен Василев. Отдавна сме казвали, такива хора са вредни за българската обаче политика. И ние не бихме подкрепили и не бихме участвали в такъв тип разговори, ако така е предложено. Така че към този момент можем да коментираме единствено и само хипотези. Аз от мое име, от името на Има такъв народ, към този момент сме дали ясна заявка. Предстоят консултации при президента, предстои връчването на първия мандат, чиято отговорност е в ГЕРБ. Разбрах. Пак да кажа някой, ако е пропуснал, ние няма да подкрепим първия мандат на ГЕРБ. Това е въпрос, е дали ще удържите до край на думата си, тъй като ние следим за действията и ги проследяваме във времето. Дали има такъв народ до момента не си удържава на думата, независимо от политическата цена, която е носил в последните 3 години. Колкото и да се опитват и да мечтаят, гледам ги ония ден, Продължаваме промяната, стоят и викат: айде сега е момента тук е и тъна да се разберат, да влязат. Те ги нарекоха малкото ДПС, между другото. Да, де, обаче реалното ДПС отдавна ги гушна тях по най-унизителния начин. Гушна ги,
че чак единия го удушиха от вчера, не е част от Народното събрание. С наведена глава се тръгна оттам. Може ли да се създаде правителство с първи и втори мандат в парламента, обаче с участието на други партии? Според вас извън Има такъв народ, както вие казвате? От последните часове наблюдавам как една нова политическа формация, която влезе в парламента, поне това, което чета през социалните мрежи, се спекулира, че половината от техните депутати са пред разцепване в момента. Това се случва в момента, между другото, от партия Величие, казаха това в Неофит Рилски. Да, единият от основоположниците на този проект. Отиваме след малко там, за да разберем. Горе-долу 6-7 човека им трябва, за да има мнозинство. И от Величие са тръгнали към Дволичие. Не знам дали ще го завършат този цикъл. Да не се окаже, че Величие ще спаси Има такъв народ от неудобната роля да... Ма Има такъв народ, няма нужда от спасители. Има такъв народ е спасителят на обществото към този момент, дал възможност на парламента да работи. Благодаря ви. Ще проследим за действията ви. Станислав Балабанов при нас.